Здравей, Ани! Много се радвам, че се съгласи да се включиш. Исках да ти предложа да се представиш накратко, преди да се гамурнем в темата. Добре, аз съм Ани, както ти вече каза. Някои ме знаят от блога ми Пространство. Какво да кажа за мен? Имам две деца на 5 и на 10 години. По образование съм голям микс. Икономика, филология и педагогика, и журналистика. И работя нещо пък съвсем трето, за да е още по-забавно. Обичам да пиша в свободното си време, да пътувам и да се разхождам сред природата. И много чета литература, свързана с родителство и с растеж. Супер. Аз се ми беше така на върха на езика да кажа имаш и куче. Добре, що ме важно? Имам, да. Даже Да, две бяха доскоро. аз мисля, че за игровия подход е важно, защото понякога неочаквано от някъде идват покани за игра. А, Абсолютно, да. Тук ще да те прекъсна за малко. Когато съм в някаква много сериозна среща на много високо менеджерско ниво, кучето ми редовно идва с една играчка в устата и ме пляска една муцуна в кръка. И аз така тайно с едната ръка почвам да играя с него. Той почва да ръмжи, да лае. Аз веднага се мютвам. Така че да, кучето е много добър пример за тази тема. Супер! Да, виж колко разчупващо може да бъде. Не знам дали е разчупващо за срещата, но сигурно си разчупващо за теб и за твоето участие в нея. Ам, Може би да започнем с това, какво за теб означава игрови подход в родителството. Игрови подход означава да свършиш нещо, което понякога може да бъде и досадно дори, като например ритуала преди лягане или да поискаш нещо от децата да сте да направят, като го направиш на игра, на шега. М. Или може да бъде и просто времето, което прекарваме с децата, като се забавляваме, боричкаме, правим си смешки и така нататък. Но повече го свързвам с първото. Ние си говорихме преди това за разговора и ти ми каза, че се чудиш дали си подходящ човек за темата. Да, Защо? имам някои съмнения, честно казано, дали съм подходяща за тази тема, защото не го чувствам така вътрешно, че съм човек, който може да се насили точно в определен момент, да го обърне на игра. Това някак си не ми се получава. Да, обичам да играя с децата, но когато на мен ми дойде отвътре, а не така по учебник. Но между другото, сина ми е прилагал игрови подход. По-късно може да дам пример за това. Той самия ме учи как да прави Окей. всичко на игра, за да му е по-забавно, иначе няма да го свърши. Кой е човек, когато свързваш с игровия подход в родителството? Може би теб А, най-вече. И една моя приятелка, която също точно това е подхода и това е силата. Тя като види децата почва да ги чувърка, да се боричка с тях, да им измисля смешки. Те много я обичат. Така, това са хора, които според мен имат подход към деца. Това е м. което ми хрумва и при теб съм го виждала към твоите племенници и към твоите собствени деца, може би в по-малка степен. Така че да, това са първите две, които ми хрумват. Какви умения трябва да има човека, който е така, играещия, игровия родител? Според мен няма някакъв профил. Всеки би могъл да бъде такъв тип родител, просто да не се насилва. Трябва да му дойде отвътре да е неговото нещо. Тоест да М. не е нещо, което е прочел в книгата и се опитва да го направи, защото поне при мен никога не се получава. По-скоро нещо, което той помни от детството си и му харесва, за да го повтаря с децата. Или пък нещо, което му е хрумнало спонтанно на момента. Не мисля, че трябва определени качества. Може би спонтанност да си вътре, да си в момента, да не си твърде сериозен, да приемаш нещата винаги от веселата им страна. Много ми хареса, че каза и да се свързва с това, което той самия помни от родителство, от детството си. Ти, какви спомени за игрови подход имаш от детството? Не се бях замислила, между другото, но сега заради тази среща се наложи да си разрова паметта и така че чак сега мога да ти кажа какво измислих. Помна, че майка ми ни правеше ни такива като сме заедно и бяхме съвсем малки още, ни ходеше с пръсти по лицата и всички такива отверстия, като уста, нос, уши, ги измисляше, че са някаква част от пейзаж. Примерно, едното е пещера, другото е някаква планина, носа. И така разбираш идеята. И това си го спомних съвсем случайно днес.
Иначе трябва да... друго, което си спомням е, че много се смеехме. Правехме някакви смешки с майка ми, от които почвахме много да се смеем и ни ставаше толкова забавно. И хората ни гледаха странно, от което ни ставаше още по-забавно. Но не мога да ти кажа на какво са били смешките. Просто нещо явно ни е ставало смешно и така. Ам, аз се замислих също в подготовка за този разговор, кой пък е моя най-ранен спомен. Моя пък е от баба ми и то е, може би ще изненадам някои хора, дали въобще пасва на дефиницията игрови подход или не, но тя беше голям майстор на историите. Всъщност тя е историк, учител по история, старата история на България и беше много любима и измисляше всякакви приказки, в които вплиташе исторически факти и измислени от нея герои. Също така много обичаше математика и използваше всякакви такива как да кажа, закачки да ме провокира да смятам. Например, нещо, което беше много любимо, с нея се надпреварвахме да събираме числата на номерата на колите, докато пътуваме от единия край на София до другия в автобуса. И Идеално за математика, да се упражнява. да, и мисля, че никой не я е учил на това. Тя беше много строг човек, като тяло любяща, но така по-здържана в емоциите си. Доста обичива я помня. И въпреки всичко, ето и че тя е имала Да, някаква да, своя всеки има закачка. своя начин. Аз не знаех, че приказките се броят. Това е много така обнадеждаваща новина, защото тук мисля, че и аз се справя. Много пъти съм разказвала приказки, измислени от мен. И децата, между другото, най-много ги обичат тях. Това го казвам, ако някой родител не се е пробвал. Не е нужно да е нещо, кой знае какво. Просто си даже те по поръчка, примерно, казват, искам приказка за робот. И аз почвам да говоря и на където ме отведе мисълта. И това им е най-любимото време. Напоследък не ни се случва, но доскоро го правехме по-често. Трябва пак да почнем. Даваш ми тласък. Ами аз си мисля, че можем този игрови подход да го дефинираме много широко. М, И идеята е не непременно да сядаме да играем на кукли и колички с децата на пода или на настолни игри, а да разполагаме през, може би, творчеството, чувството за хумор, с моменти, в които можем през закачка да обърнем атмосферата. Това, да. което аз бих казала. От нещо, което и на нас може би ни тежи, ни е напрегнато, ако достигнем някаква такава нагласа. Но Тук ще дам сега... пример, ако мога да те Да, прекъсна. За давай. обръщането на атмосферата, понеже споменах преди малко сина ми, той много мрази този ритуал преди лягане, всяка промяна от едно към друго, да се облече. От малък си е така до 10 годишен до днес. И си спомням миналата или по-миналата година как му хрумна, за да направи по-забавно миенето на зъби, си ги миеха с дъщеря ми, той ми е нейните, тя ми е неговите. И беше голям смях, разбира се и малко цапаница, но толкова много се забавляваха, няколко пъти го пробваха това. После не знам дали са ги измили добре, но все пак така, веднъж в седмицата не е проблем. Точно обръщане на атмосферата, това, което по принцип им е досадно, си го направиха супер весело. Ами, да, аз също, нали, ние споменахме животните като провокатори на игровия подход. Децата също измислят страшно много идеи. И М, аз си спомням всъщност, когато бяхме с тебе, бяхме с твоя голям син и една от моите големи дъщери. Те бяха тогава на годинка и нещо, бяхме ги водили на плуване. И след това ти ме караше да натовариме там едни дарения за бездомни животни. Помниш ли го този момент? Едва ли аз И съм карала тебе, по-скоро ни ти караше мене. наш всичките. Аз съм те возила, имаш предвид. Да, Шофираше, защото това ми да, прозвуча се извинявам. едно, аз съм те карала. Тоест, Да, искала да, съм от тебе. возила, шофирала. Да, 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 да. не, не, аз те карах. Аз направо те изтормозих. Да, Но да. така де и те почнаха да плачат. Те и двамата така имаха дар да Имаха, да, плачат. капацитет и в дробове. И помниш какво направихме? Ами пяхме им зайченцето бяло, май има много врещящо, за да ни е забавно и на нас. Не помна, рокаджийски ли как? Метал беше. Точно, да, металски. Да, и Металската млъкнаха между версия. другото. Толкова явно се ушашкаха от тези звуци Млъкнаха. ужасни, И които даже чуват. мисля, че по едно време се смяха и аз мисля, че това също е много хубав такъв пример. Точно в абсолютното отчаяние, защото бяхме на някаква... Не знам на къде бяхме. Трябваше да извън София беше склада. В Лозен мисля, че беше, не Да. знам. И нямахме двете, според мен бяхме много отчаяни и не знам какво стана в този момент и как ни хрумна, но това е един от първите ми спомени, между другото, когато приложих нещо, което си дадох сметка, че точно това е така.
сменяне на атмосферата. Тогава не знам дали би го нарекла игрови подход, нямах дефиниция за него. Другия ми спомен пак е след годинката. Всъщност нямам никакъв спомен да съм прилагала какъвто и да е игрови подход първата година. Ти знаеш нашата история. До болка добре. Мгм. Беше трудна първата година. Се борех с много така, как да кажа, психическо страдение. И нямах никакъв капацитет да измислям някакви забавни неща, но от някъде ни се беше залепила една песничка живяла нявга, една червена шапчета. Да, да. Знаеш ли я? Чувала съм те да я пееш, за Да. съжаление. За съжаление, благодаря, да, благодаря. Добре, тук е момента да кажа, че пея наистина фалшиво, И но не се аз. срамувам. В началото много Да. се притеснявах и ми беше странно да пея пред децата, защото едва ли не ги увреждах. Това няма значение, чела съм го и аз, че няма проблем майката да пее фалшиво, няма да увредим слуха на децата. Напротив, хубаво е за тях и за музикалното им развитие да чуват всякакви песни, дори такива не съвсем верни, но от майчинския глас. Така че да успокоим Да. хората, пейте си фалшиво. Нали, като Ами нас. аз, да, на един момент, както казваме, нали, от отчаяние. Тази песен почнах да я пея и почнах точно така да размествам някакви думички. Те почваха, нали, със сигурност си било след годинка, даже може би след годинка и половина, защото една червена, примерно, бабчица и те се хиляха и казваха Да, нещо, което, нали, наподобява шапчица, защото това си е сложна дума. И друго, което си спомням пак като първи спомен за игрови подход с моите деца, със сигурност бяха проходили, т.е. пак след годинка, годинка, няколко месеца. Една приятелка ми разказваше за нейна позната, която има кооператив и правят куклен театър, като са изрязали прозорче от кашон. И точно тогава ние имахме кашон от някакъв голям шкаф. И аз си казах, защо да не пробвам. И си спомням как аз на малката си сестричка правех такива театрални и все едно представления с играчките й. И даже не знам, много ми се иска да намеря, имам спомен, че имам някъде и видео на това нещо. И децата много, много, много добре откликнаха. И тогава изобрети гласа на лисицата, който е такъв много, нали, да, хитрин. хитряшки. Аз съм умната лиса. Е такъв Да. един. И аз така чета И Понякога цели... ролево и много се заслушват децата. Дори и големи вече, пак Да. казвам, на 10 години, пак им е интерес. Да дам пример и с таткото, между другото, защото е важно и за тях. Даже те са по-добри, според мен, от нас, майките в това. Съгласна съм, И да. примерът е пресен от снощи. Малката на 5 години носи една книжка на баща си с корицата нарисувана котка. И той почва да чете първото изречение. Има едно време, една много пухкава акулка, примерно. И тя веднага каза, не, не, тати. И така на всяко изречение сменяше по една дума и тя много се смееше и му се караше. Да. И аз ги слушах с едно ухо, докато правех нещо друго и се смях с тях. Това Като също се брои, мисля, нали? Абсолютно, да, да. И като казваш татковци, те имат и една друга голяма сила в боричкането, всякакви такива телесни игри с подхвърляне във въздуха, от които на нас майките свят ни се завива. Мгм. Да, но има изследвания, че те всъщност този тип игри, които на нас ни се виждат много страшни, Рискови, да. рискови, точно така, са с много благотворно влияние върху детето. Първо, защото помагат да се ориентира в тялото си, с тялото в пространството, да се координира по-добре, стимулират сетивата като проприоцепция, вестибуларен апарат и не на последно място дават възможност на детето да проиграе някакви свои страхове в максимално сигурна среда, каквато е да съм в ръцете на тати. Да. Така че тук всякакви такива игри от сорта на търкалене, примерно, и аха, детето да падне от ръба на Мгм. дивана и да го върнеш обратно. Естествено, сега изисква се внимание. Понякога има Да. някоя сълза, което Случват между се другото случки, да. Ние да, то имаме. пак е добре дошло, защото пък много често тези сълзи не са толкова, защото детето се е стреснало или наранило, защото използва да изкара още и още емоция през този тип игра. Тук ще А, разширя малко темата, но само с едно давай. изречение, че точно така казват психолозите, защо е важна ролята на бащата. Една от причините е, че той се свързва точно с риска, с това да М. бъдем смели, да караме безразсъдно колело, например, докато майката се свързва с сигурността. Тя е тази, която сваля на земята и им казва, нали, облечете се, не внимавайте, а бащата казва, бе, аз си ходи дали по тениска, примерно зимата или нещо подобно. И при нас това е едно към едно е така.
на някак си случвало се. Той Да. не се втелясва, имат ли шал, шапка зимата, както искат да ходят. И затова, когато оставим децата на таткото, всъщност това не е лошо за тях. Каляват ги, Да, учат ги на играят рискове, на всякакви да точно. бъдат по-смели и така безразсъдни в някаква степен, което е важно. А, тая връзка иска да те питам, какво би казала на родители, които въобще не възприемат този подход? Не е техен, игровия. Ами много е трудно, каквото и да кажеш, ако човек сам не си го осмисли, не вярвам да заработи, но бих им казала да не се насилват като за начало, да не се притесняват от това, да го мислят твърде много и просто да се отпуснат, да се остават на момента и рано или късно ще дойде. Даже съм почти сигурна, че те самите го правят. Просто М, не осъзнават, че това, което правят, е игрови подход. Както, например, аз с м, приказките или понякога се състезавам с тях с тротинетките, кой ще е пръв. И това също е вид игрови подход, но аз не го възприемам така. И съм сигурна, че м, всеки родител го прави. Нека да пробва. Не е лошо да пробва и нови неща, но стига да има желание и да му е в зоната на комфорт, нали? Поне с единия крак. м. Много ми харесва. В зоната на комфорт, поне с единия С крак. единия, да, защото хубаво единия да излиза Да. малко. Много, много сладко. Това също, между другото, е игрови подход. И сега се замислям, че навсякъде, като имаме щипка хумор, самоирония, Да, това е, ние може реално би, имаме. качеството, Да, което се иска, нали, попита преди малко. Това е едното, да не приемаме себе си на сериозно. Това понякога е трудно, ако сме в някаква емоция, но много да. помага. Откакто го прилагам, живота ми е много по-лесен. Аз имам един въпросник, насочен към родители. Той не е мой, той е от различни източници съм го събрала, който помага на нас, родителите, да разберем какво може да ни спира да прилагаме по-често този подход. И ще го споделя в видеото. Доста от нещата за себе си ги осъзнах точно през Супер. попълването на въпросника. Но кажи ми ти какво мислиш, какво ти пречи и какво ти помага да прилагаш подхода? Не знам. Хрумва ми едното нещо е, че аз съм родителя, който възпитава. Тоест, М, щом ги възпитавам тия деца, трябва да съм сериозна и важните неща да няма 6-5. Не може м, ни тук да си играем, да се правим на деца. Аз не съм тяхна приятелка, нали? Това сме го м, чели всичкото. Аз все да. пак съм на друга позиция, родителска. И мисля, че това е първото вярване, което ме спира. Но хубавото е, че, както казах, от време на време не се приемам така несериозно и се отпускам да играя, но когато пък нещо се случва важно, като примерно за мен е важен часа за лягане, поне до някъде да се спазва, за да имат брой часове сън, когато на другия ден стават рано. И тогава вече не ми идва отвътре да го прилагам. Иска ми се да съм строга, за да стане по-бързо. А пък всъщност ти си права, че ако успея да се пречупя, ще стане по-бързо с игровия подход. Но М, това вярване, че родителя трябва да е, нали, малко по-строг, той да дисциплинира, дисциплината не я свързваме с игра. Това да. може би ми пречи. Много ти благодаря, че казваш за вярване, защото аз също в така самоанализа си стигнах до заключение, ако трябва да започнем от една база, първата база беше, че аз просто не се чувствах добре в ролята на майка при ситуация, при която имаше много високо ниво на стрес, имаше риск за Мгм. здравето на децата, аз минавах през психично страдание и там не мисля, че е реалистично да очакваме от някой да проявява такъв Да, примерно болни са подход. децата. Когато стресът е в повече, си напълно права, да. Да. Следващия момент е когато имаш някаква друга мотивация. Може би можеш да проявиш, колкото и странно да звучи, игрови подход към някой друг, към друго дете, чуждо дете, не към собственото. Така се случи Да, при мен. абсолютно вярно. Имахме така най-близкият ми човек извън семейството, нейната дъщеричка на година и няколко месеца минаваше през много сериозна и тежка рехабилитация. А, детето не е, бащата не е българин, детето не владее български. И аз се чудех и не знаех как малко да я разсея, малко да я Мгм. предразположа, тъй като присъствах на доста от часовете терапия. И измислях всякакви идеи, които са, може да си представиш малко като клоун, нали? Защото жестомимични, пълзях, закачах я като едно боболече към нея. И сега не винаги работеше, разбира се, но някак си, тъй като възприемах, че ролята ми е да я предразположа и тя да се Мгм. чувства по-добре, за да може да се проведе тази рехабилитация,
И това сякаш се оказа разковниче и после тези умения ги имплементирах. Мгм. Имплементирах. Аз знам Привнесох, за твоята. въведох, да. Така, благодаря за твоето Нали, имаме предизвикателство. инициатива в пространство да използваме Да. повече български думи и по-малко чуждици. Шлюп, А ти лови се хвърлите. потвърждаваш моето ограничаващо вярване, че игровия подход понякога не ни се получава, защото своите деца трябва да ги дисциплинираме, докато чуждите не е нужно, нали? Те все пак Има можем кой. с тях само да играем, има кой да им казва М. правилата и да ги възпитава. Така че си правя за чуждите Ами, по-лесно понякога. всъщност не исках да го потвърда, по-скоро исках да Но дам така една става. различна гледна точка към родителите, които се притесняват и може би имат същото такова вярване, каквото и аз, между другото, споделям. М, И аз до ден днешен то въжи в някаква част от мене. И то да го питат с непознати деца, с децата на приятелите, с племенниците си. Не чак Мисля, че... непознати. Да, окей. И другото, което исках да кажа, много често игровия подход помага първо на мен. И тук ще дам пример с животни, не че сравнявам деца и животни, но може би знаеш, ти знаеш, сигурно, не знам, може би други хора, които ни слушат, знаят, че се занимавам от 15 години и опитвам се да помагам на бездомни животни и хора. И си спомням първи случай, когато използвах, то не е игрови подход, по-скоро е гласа си, тона си. Имаше една котка, която беше в много тежко състояние във ветеринарната клиника и не искаше да се храни. И аз седях пред клетката, в която е животното, което беше на системи и започнах въпросната червена шапчица да пея с много тих глас, много спокойно. Както си спомням, че пред ковиозите на дъщерите ми се опитвах така да пея почти като... мгм. И го правех и тогава, и с това животинче заради себе си. И всъщност тогава се случи нещо, което сега, понеже много се развълнувах, бих определила като чудо, котката започна да се храни. Аз си М, побутвах така гранулки към оцунката. И това не е някаква, кой знае каква магия, просто според мен е, нали, казахме вече, че пея фалшиво, не е, че нещо в някаква музикален рай съм я докарала. Ами, просто така се случи, че аз успокоих себе си и може би по да. някакъв начин това се предаде и на животното и със сигурност мога да кажа, че се предава и на децата. И много често аз не се сещам за подходи, свързани с медитация, дишане. Те са и много, за мен поне, много трудно да се осъществят пред децата. Да, особено в период на Да. ескалираща емоция. И тази година, знаеш, уча при доктор Лоренс Коен, който е автора на Децата, родителите, играта и на английски Ага, Playful Parenting, т.е. той е, как да кажа, човека, който стои за този игрови подход. да, да, да. Между другото, вчера се акредитирах. Ей! Завърших. Честито, Да, браво. благодаря. Много ми И хареса, като каза говорихме. заради себе си, да, преди малко. М, Точно, може би това не е толкова, че успокоява и въвлича децата, колкото и нас ни пречупва и в една ситуация, както примерно преди лягане сме вече напрегнати, самите ние си сваляме напрежението, оттам връзката с децата ни да. кликва. Кликва. Как да бъде на български? Аха. Штраква. Ами, да. Активира се. Това пак не е българска дума. Задейства се. Да, А, сдейства се, нали, Става по-силна. штракваме между нас и така. М, И това, че ние сме успокоили себе си, всъщност дава тласък нещата да станат бързо, гладко и даже забавно. Да. Така И че, точно това си говорихме с него вчера. И споделих, че за мен игровия подход работи до толкова, доколкото променя моята нагласа и моето настроение. Пък аз много вярвам, че моята нагласа е настроение на възрастния, пък определя настроението и атмосферата в дома. Ако аз съм да, в да. така минорно мрънкащо настроение, със сигурност и М. децата ще го поемат. Това вярно ли е ти като психолог, че на психическото състояние на майката определя състоянието на цялото семейство? Чела съм го и това. Дали е истина? Ами, не мога да кажа дали истина или не. Харесвам го като твърдение в смисъл на това, че аз го виждам като покана да се грижа за себе си. И няма предвид Да. да хода на, не знам, да се виждам с приятелки или на маникюр, което абсолютно приветствам всеки, М, който има възможност да го прави. Но имам предвид онази много специфична грижа за себе си, която е изключително индивидуална за всеки. м, За тебе може да пишеш в блога пространство, за мен е м, да се срещам с хора, които ме зареждат, семейства, които така провокират в мен възхищение за обичта, с която отглеждат децата си и създават у мен надежда, че наистина идват едни млади хора, едни деца, които ще обърнат този свят в правилната посока. Та искам и се да. така на тази Да. висока нотка да Да приключим. свършим така Имаш оптимистично и на ли мен ми хареса завършик.
Имаш ли някакво последно послание за родителите, които не намират в себе си много така игрови подход? Ами, опитайте, дишайте два-три пъти, спуснете се, вижте се отстрани малко по-несериозно и пробвайте, няма какво да загубите. Абсолютно. Включвам се и аз. Мой така подход, както казах, започна много бавно да се разгръща и чак след година, година и нещо, когато се успокоиха много от страховете ми и така, взех мерки за моето психическо здраве. И не стана отведнъж, стана най-вече благодарение на нещата, които обсъдихме. Първо, усетих в себе си промяна, когато се свържа с тази радост, тази лекота, този хумор, тая закачка. Второ, разграничих за себе си какво е да играя с децата и какво е да бъда така по-игрива. Две различни неща. Аз по принцип много не играя с моите деца. М, И трето, беше като една инвестиция. Пробвам нещо, изведнъж получавам много добра обратна връзка от децата. И това някак си ме заради да пробвам отново и отново. Супер. Благодаря на всички за вниманието и до нови И срещи! аз благодаря. Чао!